Зоя, застани тук. Тук съм, заедно е човек. Е, тук е. Тук съм. И къде чакаме молебена на очето е? Дай Леля от вирката. Ето. Къде? Добре. Аз не си, за да копая с нея, на гробище с нея. Как се пази това? Прави около мене някой. Зоя, те си там. Времето, Те го запалиха там. Чао го разтвори. Разтворете го добре. Разтворете го. Зоя, завърши се. Сега трябва да пара с нея. Айде прегърните там камерата. Какво? Точно преди да литне, искам да покажа да кажа две трика. По-скоро... Той ник го записва. Айде нека постигне последния бъде. Нека да мини молебена на попа и слушахме заедно. Молете ме. Има и поне само само. Добре, сега един само да пусне да се види. Нека да стане и ще... Нека сега като се замери само един да пусне нагоре по-шишко. Да виждаме и ние. Давайте малко само вътре. Там да работим, или да може? Не още. 2 минути. Какво да правим? Да работим. Добре, айде стига да караме. От това добре. Да ни виждат. Не. Пада. Някой да го хване докато не е. Да? Твоем, Господи, и деже си свети Твои упокоиваются, упокой душу раба Твоего, яко единый си человеколюбец. Помилуй нас, Боже, според великата си милост, молим Те, чуй ни, ни помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още Те молим за упокоение душата на починалия Божи раб, Пламен, новопредставен, и за да му се прости всяко волно и неволно прегрешение. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За да всели Господ Бог душата му, там, гдето почиват праведниците. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.